Здравословно зеленчуково хлебче, което съм сигурна, че ще искате да опитате, така че запазете си видеото в любими да си го направите по-късно. Видях рецептата в Инстаграм, веднага реших да я пробвам и изобщо не съжалявам, защото наистина се получи много вкусно хлебче и бързам да споделя рецептата и с вас. В купа разбърках всички изброени продукти, след това изсипах в подходящ съд за печене, пекох на 200 градуса за 35 минути и след това останалите 25 минути на 180 градуса. Уха е фантастично, разделих хлебчето на 8 филийки. Една филийка тежи 55 грама, 120 калории. Една филия от купен пълнозърнест хляб е около 30 грама, 110 калории. Но този зеленчуков хляб, уверявам ви, е много по-вкусен от купения. Просто е фантастичен. Напиши ми дали на теб ти хареса. А ако искаш да влизаш във форма, докато си хапваш такива вкусоти, вземи си моите карти с рецепти.